Алфа Геймъри! Не повтаряйте ме, аз съм босса на този YouTube канал. Както да е, Нищо, че ти ме обработват видеята. Както да е. Ще оценяваме от 1 до 10 какво? Зеленчук. Не зеленчук, а Зеленчуци. зеленчуци. Може да напишете долу в коментарите, извинявай, кой е вашия любим зеленчук. Моя е домат, просто обожавам. Морков. Да, той е буквално като малко зайче. Знаете ли, днеска изяде толкова много моркови, даже просто нямам думи. Да започваме. Броколи, може ли аз път да започваме първо? Добре. Броколи, по принцип, ту обичам, ту не. Така че средна работа 6-то място. Аз даже не искам да пипна броколи. Добре, това е нещо като маруля. Да, маруля се. Да. Да, е на 4-то място. Да, аз обичам да ям. Салатата. Домат. Добре, айде ще го сложим на 2-ро място, защото ако се паем красавицата, да сложим на първо. Не беше нарочно, наистина. Знам. Чушка, най-ужасното нещо. Как не е ужасното? Ма виж, тук е червено и всичко друго зелено. О, царевица, 3-то място. Обожаваме да ядем царевица. Пътладжан, 9-то място. Как 9-то място? Аз ще го обичам. Морков. 5-то място, айде. Лук. Дали щяхме да го говорим? Не, говорим за красавицата. Не, аз Картоф. казах, че обичам моркови. О, да. Ма той обожава и краставици. В смисъл, от това само... Слагах го на 2-ро място. Да го сложим на 2-ро място, защото може да не се падне. Да. Добре, ще рискуваме 2-ро място и нека да видим. Yes, добре. Yes, пърлива чушка. Аз по принцип гордо обичам да ям, но... Тя обича люто, но аз обичам кисело. Да, ние сме двете крайности. Последвайте за час 9. Да, за час 9. В която ще рейтваме десерти. А сега, чао от нас. Чао!